В навечерието на празника ви пожелавам да бъдете здрави, горди и уверени в себе си. Бъдете смели в мечтите си и начинанията и не забравяйте, че вашето признание е да правите света по-добър. А моят поздрав към вас е това стихотворение, съчинено и написано от мен. 8 март е днес. Имам аз желание едно – за празника ви наш да поздравя. Щастието мое подаря, цвети нежно поднеса и с усмивка озаря. Приемете този дар от мен и денят ви днес от Бог да бъде благословен. Празникът е наш, мили дами, майки и любими. Играйте, пейте и се веселете. Бъдете нежни и красиви, бъдете силни и щастливи, бъдете обичани жени, горди, даровити, носете с гордост името жена.